Здравейте, дами и господа! Аз съм Момчил Манчев и съм в компанията на един от, лично за мен, най-големите, най-добри ММА треньори в България, Кирил Алексиев. Кире, намираме се в твоята бойна тренировъчна зала в столичното 88 училище. Това, което много важно ми се иска да обсъдим още от самото начало, е създаденият от теб боен стил Букидо. Какво представлява бойния стил Букидо? В общи линии ММА. Превърна се в ММА. В началото не беше идеята да правя ММА стил. Кога се случва това нещо, тъй като и все пак и ММА еволюира много силно в световен мащаб преди няколко години, не преди десетилетия? Да, за да прогресира последните 3-4 години лавинообразно. Аз си спомням времето, когато аз съм започнал да се занимавам аматьорски при теб преди няколко години. Наистина, специално в България, всички твои идеи, които тогава съм чувал, сега ги виждам реализирани в някаква степен. Да, така е. Аз го виждам и аз. Да, Някой път се чуя дали не съм пророк. Да, не, в това отношение наистина и за мен е поразяваща просто приликата между нещата, които сме дискутирали, нещата, които ти си споделял и това, което виждам в момента. Добре, скажи ми малко повече. Как въобще се стигна до там, че ти започна да създаваш твой собствен нов боен стил? Аз винаги съм се интересувал от това. Това е ясно, да. Знаеш, че съм бил боксер дълго време, но бокса не ми беше достатъчен като стил. Имах чувство, че мога да правя много повече неща. Мога да се боря, мога да заключвам, да хвърлям и въобще четях такива истории от митологията там, за Олимпийските игри, за Мирон. Знаеш кой е? Не знаеш. Сам е малко да кажа не съвсем, но ще се направя, че знам нещо. Значи той е олимпийски шампион е в Древна Гърция още по Панкратион. Окей, шампион. Панкратион тогава е точно като ММА сега. Окей. Да. И в общи линии това е било... Това е предтечата на борбата и на всички бойни стилове. Нали се говори, че и Александър Македонски ги занася към Индия, от Индия отива в Китай, в Япония и така нататък, а пък те оттам почнаха да се връщат към Европа, нали? След 1000 години практически. Да, така е наистина много интересно, но все пак да не забравяме, че ти не разбираш от бойни спортове, така че най-вероятно не е съвсем така. Шегувам се, разбира се.